следващите 12 часа ще купи и тествам всяка една реклама, която видя в OLX. От уреди за балони, през портативен залез до магическа чаша за лятото е време да разберем дали спонсорираните обяви в OLX наистина си заслужават, започвайки с реклама номер 1 – воден бластер. Първата реклама, която видях за последните 12 часа беше за този автоматичен воден бластер. Представяме ви електрическият воден пистолет. Започнете забавлението и вълнението. Пригответе се да оцелите опонентите си от разстояние до 7 метра. Това е много. Забравете за постоянната смяна на батерии, тъй като този воден пистолет може да се похвали с дълготраен живот на батерия от 25 минути. И за цена от 34 лева силно се надявам всичко това да е вярно, така че време да поръчаме първото нещо и да видим дали ще стана най-добрият воден пистолет-джия на водната площадка. И да, бе, какво не ти е ясно? И YouTube, изключително важно е да кажеш, че това е играчка. Това вероятно е и батерията, която трябва да инсталираме, както се разбира по опътванията. Безопасно ли е батерия да е толкова близо до вода? Сигурно се надявам. Как го напъхам това вътре са? И е време да разберем дали има батерия от самото начало след 3, 2, 1... Що излезе вода от това? Аз не съм слагал вода вътре. Окей, пълнителят е пълен с вода. И е време да си намокря пердетата след 3, 2, 1... Там е околелето. Мести си околелето. Let's go! 7 метра. Трудно това би достигнал 7 метра. Но е време да направим тест дали наистина има тази точност и бързина, която ни беше обещана. Окей, вече сложил големия пълнител и пред себе си имам кула чаши, с които да пробвам 3 неща, които са ни обещани за този пистолет. Първият тест е стреляне от разстояние. Казаха ни, че може да оцелим чаша от 7 метра разстояние, но истината е, че в момента съм на около 4 и ако не успея да стигне до там, това е абсолютна лъжа. Разстоянието горе-долу го има. Вторият тест е тест за точност и от около 1 метър ще видя колко точно ще мога да оцеля само единствено горната чаша. Точност горе-долу. Сила никаква. Но последното нещо, което трябва да тестваме е бързина. От най-горната до най-долните чашки ще видя колко бързо ще мога да си наводня стаята. Колко бързо ще мога да поваля всяка една чаша, започвайки след 3, 2, 1... Сравнително бързо. И след това всичко наоколо е мокро, заради което водните пистолети са нещо за навън. И финално мога да кажа, че тия пистолети наистина могат да се вземат за може би 3 пъти по-евтино от сайтове като Temu и AliExpress. Но в крайна сметка чаках само един ден вместо 2 седмици и си заслужава супер много. Така че първата реклама си заслужаваше супер много, а сега е време да преминем и към реклама номер 2 – магическа чаша. Втората реклама, която ми излезе за последните 12 часа беше за тази чаша за направа на скрежи на Slushy Cup. Перфектна за лятото. И може би сте забелязали или не, но навън вече си е лято. Така че тази чаша е перфектна за сега. С тази чаша можеш да си превърнеш любимата напитка в скрежина, слъши или ледено сокче. Което принципно са две тотално различни неща, но да видим. Може би тази чаша наистина е магическа. Слагате чашата в фризера за час и след това пълните с напитка по ваш избор, стискате чашата и напитката се превръща в скрежина. А за страхотната цена от 39 лева силно се надявам това да е истина, така че е време да поръчаме чашата и да видим дали магически може да си направим слъши вкъщи. Оказва се, че чашата, която поръчах по-рано във видеото, се е изчерпала. За щастие обаче успях да намеря този вариант, който дори струваше 15 лева, а не 39. И като алфа мъж дори ми пристигна розов вариант. Препоръчваме да поставяте не само охлаждащата приставка, но и празната чаша за замразена лимонада около 4 до 6 часа преди използване във фризера. И тъй като се оказа, че тази чаша трябва да престои поне 4 до 6 часа във фризера, е време да измия и да я сложа във фризера и ще се върна към нея малко по-късно. Междувременно е време да преминем и към реклама номер 3 – четка за покемони. Третата и най-евтина обява, която видях за днес, беше за тази четка за средстване на домашни любимци с пара. И след като прочетох това, мисля, че и ви се скри някъде. Този много функционален инструмент е предназначен за решаване на различни проблеми. Освен премахването на сплетени косми, силиконовата четка предлага и парно почистване, както и масаж на вашите любимци. За 10 лет това е по-добро от спа. И като казах покемони, котката ми се казва Иви, така че да кажем, че се брои. Сега е време да поръчаме тази магическа спа четка и да видим колко доволна ще е Иви от резултата. И не мога да кажа, че Иви се е скрила от момента, в който разбра за това, но казвам, че всъщност нямам идея къде се намира. Вътре в кашончето получаваме и тази
Pet бръш спрей масаж бръш. И вътре няма инструкции, но мога спокойно да предположа как се използва. Пълни с вода, натискаш бутона и се решаш. Но тъй като така и не съм си пуснал козината, е време да викнем нашият гост за това видео. И не бих казал, че любимото нещо на Иви е да стои на едно място. Но все пак да я попитаме, какво мислите, извинете, госпожице, какво мислите за нашият... Добре, ще бъдете на нашата втора камера. Разбирам, че ние си водим разговор. Извинете, какво мислите за този продукт? Изглежда ли ви... Да, точно така. Елате, запознайте се с него. Знаете ли, че мога да ви предложа прекрасно оформяне на косама и дори решение на вашите проблеми, които не знаехте, че имате с него? Виж, интересно е. Моля те, ела. Не цъкай нищо по... Моля те, не цъкай нищо по екрана. Виж сега. Много е приятно. Нали обичаш да те галят? Не обичаш, няма значение. Така, виж сега. Виж. Виж колко е приятно. Искаш ли сега лекичко да пуснем парата? Без да се усетиш. Оп. Много хубав продукт, нали? 10 лева беше. Защо седиш там? Ела тук, моля те. Виж, готино е. Защо мижиш? Това е вода. Ела. И отида за да си играе с някакво парче Тиксо. С което аз, ако мога да говоря вместо нея, която се опитва да излезе, както виждате, няма търпение да си тръгне от тук. Мога да кажа, че това си заслужава доста, защото просто може да махне космите на котката, които е когато си сменя козината за лятото, за да е по-леко. Тя от друга страна не я хареса супер много. Може би, защото тя нищо не харесва. С което финално мисля, че 50 на 50 сме съгласни за това. Аз го харесвам. Тя нищо не харесва. А сега е време да продължим и с реклама номер 4. Браво! Но преди да ви покажа как ще напълня стаята си с балони, искам да ви благодаря изключително много за над 94 000 сабскрайбъра. Всеки ден сме все по-близо до това да взема сребърния бутон и всеки един от вас, който е цъкнал този сабскрайб бутон, е причината за това. А ако ти все още се чуеш дали да го натиснеш, остани до края на видеото, за да успея да те убедя. Разбира се, ако искате да видите и още едно такова видео, не забравяйте да цъкнете палчето нагоре, защото на 1800 харесване ще направя още един такъв епизод, но ще взимам реклами, които вие ми изпращате. А сега се връщаме и към видеото с реклама номер 4, сапунен хаос. Четвъртата реклама, която ми излезе за днес, беше за този пистолет за сапунени балони. На цена от 19,99 получаваме голям пистолет за сапунени балони. Разполага с 32 отвора, които изстрелват силно хиляди сапунени балончета. Малко ми е трудно да го повярвам това. Префектен е за тематични партита, събития, карнавали, парти за рожден ден, подарък, къмпинг, събития, свързани с водни игри. Създайте си перфектната лятна атмосфера за вас и вашите деца. Моето дете е котката ми. Не мисля, че иска да се върне отново след това, което и причинихме преди малко. Но сега е време да поръчаме водният бластер за сапунени мехури и да видим дали това е невероятното перфектно забавление за всеки повод. Винаги съм искал да отида на парти с балончета. Добре, никога не съм искал да отида на парти с балончета, но звучи забавно. Освен това, виждам, че продуктите идват не само с плескан отзад, но и от Китай. И също така виждам, че свети. Така че ако издава този звук... Мисля, че това ще е перфектният продукт. А вътре в кутията намираме това, сапун и самият бластер. Дори Аз за какво купувах днеска батерии, бе? А междувременно не обръщате внимание на това, ще ни трябва за малко по-късно. И не виждам каквито идеи инструкции, но нека да се опитам да се справя сам. Мисля, че мога да се справя сам. Тук що разбрах проблема. Трябват ми 4 батерии, в комплекта имам 3. Между другото, стоя на нас, тук се чувствам много лятно. Тест дали работи? Let's go! Най-вероятно инсталираме това така. Време да сипем балончетата в специалната чинийка, която са ни дали. Потапяме гърлото и е време да разберем дали тази машина наистина ще произведе хиляди балончета след 3, 2, 1... Хиляди? Трудно. Стотици там някъде. Добре, това е мега яко. Има други, които съм виждал, което бих си взел за друго видео, в което слагаш отдолу пълнителя и то не спира да хвърля балони, доколкото тук постоянно трябва да го топиш и да стреляш. И после като свърши пак топиш и пак стреляш. Но истината е, че за 19,99 това е може би едно от най-яките неща, които си взех днес. Не и за всичко останало, което стана във Веро, но това няма проблем. Но оставяйки това на страна, е време да продължим с летният вайб. Окей, знам, че звучи супер тъпо, но абсолютно същия човек, който продаваше това, продаваше и някакъв специален нож, който трябва да реже ананас. И отново няма инструкция, но предполагам, че всичко, което трябва да направя е да отрежа горната част на ананаса, да набуча това тук и предполагам да почне да върта. Абе, това е мега лесно, бе. Използвайки този уред, за който дадох буквално 10 лева, вече мога спокойно да си яма на нас. Който го е създал, това е гений. Колкото повече неща купувам, толкова по-странни неща купувам и колкото по-странни неща купувам, толкова повече се осъзнавам, че наистина живеем в гениален свят. И докато си дояждаме на нас, е време да ви покажа и петата реклама за днес. Джобен залез.
Не знам дали помните това видео, но в него също поръчвах реклами от различни места и когато си поръчах специална лампа, която трябва да имитира залез, ми пристигна това. Стенен прожектор за градина. За щастие обаче днес вселената ми дава още един шанс да стана инста-феймъс, като качвам супер готини снимки, все едно съм в залеза, като ми показа реклама за лампа залез. Sunset Lamp. TikTok лампа залез. И знам, че обикновено чета описанията на продуктите, но ако прочета това, най-вероятно ще ми стане лошо. Така че без да знам точно какво поръчвам по описание, само по снимки, е време да дадем тези 14,99 и да видим дали този път наистина ще успея да взема джобният залез вкъщи. Или пак ще може за градината. Този път може някой гном да ми пратят, да знам. Sunset Lamp! Colorful Sunset Lamp! Light up your life! Нямам търпение света ми да е в пъти по-светъл заради тази лампа. Сега ли е момента да ставам Instagram famous и да ви покажа, че това ми е Instagram и може да ме последвате там? Очаквайте нито една снимка с тази лампа. Най-впечатляващото от всичко е, разбира се, че дойде лампата. И да, чаках един ден повече за нея, отколкото трябваше, защото всичко останало пристигна вчера. Да, днес сме на следващия ден. Опитвам се да изглеждам по абсолютно същия начин, за да изглежда сякаш съм направил всичко в едно видео, но снимам това видео 3 дена. Честно, малко се надявах да пристигне гном, за да мога да го използвам с прожектора, но за щастие най-накрая е време да тестваме тази Sunset лампа и защо е толкова готина, че вече за втори път ми се рекламира. И в кутията получаваме някаква брошура за отстъпки и самата лампа. Не знам, защо се надявах да видя инструкции за употреба. Положение, че това просто е USB лампа. И сега е време да разберем колко впечатляващо легендарна е тази лампа след 3, 2, 1... Ага! Вау! Пуснете онази песен Golden Hour. И трябва да разчитам на вас да ми кажете дали изглеждам добре. Обикновено ето там се мониторвам и гледам какво се вижда на камерата, но проблема е, че гледах в лампата и в момента не виждам абсолютно нищо. Мисля, че приличам на Умпа Лумпа. Умпа Лумпа. Окей, за да изобщо може да оценим тази лампа, ще ви поканя в килера ми. Елате с мен. В килера ми. Това не трябваше да го казвам. И може би се чудите защо в килера ми, който всъщност е туалетна, има RGB осветление, както и платно за прожектор. За това ще си говорим другата седмица. Сега е време да спра осветлението и да пробваме колко добре работи нашата залезна лампа след 3, 2, 1... Вие знаете. Аз нямам никаква идея. Изглежда ли ви като Instagram модел? Мога ли да стана инста-феймъс? Ще ме последвате ли? Добре, виждайки това нещо, ще ме последвате ли в Instagram? Но не, ако трябва да съм честен, не съм видял резултата, но изглежда супер силна. Изглежда сякаш наистина имитира някакъв вид залез и за 15 лева... Аз бих казал, че дори тази реклама си заслужава. И ще се върнем в тази туалетна другата седмица в следващото видео, но сега е време да разберем дали магическата ни чашка наистина работи. Но преди да извадя чашата от фризера, искам да благодаря на прекрасните мембъри, които виждате отстрани на екраните си. Без тях нямаше да мога да съм тук и нямаше да мога да правя тези скъпи видеа, за което наистина оценявам изключително много подкрепата ви. И ако вече сте стигнали до тук, най-вероятно съм ви убедил, така че може да цъкнете subscribe бутона още сега. Не забравяйте да цъкнете и палчето нагоре, за да направя още едно такова видео с ваши предложения. И очаквам коментарите ви, в които ми казвате кое е любимото ви нещо, което сте си взимали от реклама. А сега да видим дали магическата чаша работи. И знам, че пише, че остава чашата за 6 часа и затова я оставих за 14. И също така беше написано, че мога да направя всяка напитка в слъши. Това значи всяка напитка, надявам се. Окей, по малкото, което прочетох в опътванията, които дори не знам къде се намират, всичко, което трябва да направя е да сипя напитката. Леко. И просто да започна да стискам. Имам чувство, че нищо не става. Може и да му трябва известно време в стискане. Може би и пликчето, което е вътре, което се надявам да няма някакви отровни неща, трябва да си свърши работата. Моля те, стани на слъши, моля те. Аз не виждам как това ще проработи реално. Ами това, което пише тук е: винаги съхранявайте охлаждащата приставка в фризера. В противен случай съдържащата се в нея течност ще се изпари с течение на времето. И не знам човека, който ми е изпратил това, дали е държал приставката в фризера, но аз течност вътре не виждам. Което най-вероятно означава, че просто са ми изпратили счупен продукт. И това е тъжно. Това е много тъжно, защото много исках слъши. И честно, макар и това да не си заслужаваше, защото е развалено, ще си направя слъши въпреки всичко. Чаша за 15 лева, пликче за 15 стотинки. Вие си правете изводите. Благодаря за това, че бяхте тук и нямам търпение се видим следващия път. Сега няма да се противиш, така ли? И финално каква оценка бихте дали на този продукт? Без коментар.